Здравейте! Днес ще ви покажа как работят Zeus майнерите. Това са скрипт майнери, машини за добив на алтернативни валути, тип Litecoin, Dogecoin и друг тип валути. Какво представлява машината? Може да я огледате, да я видите. Така, какво представлява тя? Има две букси за захранващи кабели, защото има две платки вътре, една отляво, една отдясно и USB кабел за връзка с компютър. Всяко едно получено от производителя има залепен стикер, който, ако видите, не е махан, а дори да бъде опитан да бъде премахнат, той е много добре залепен, няма как да бъде подменен. Всяка машина си има сериен номер. Може да погледнете и другия тип машина. Единственият проблем е, че на тази машина с този сериен номер я получихме с счупена букса. Опитахме се да се свържем с производителите и да ги убедиме, че това трябва да бъде подменено. За съжаление беше без успех, тъй като не ми се занимаваше. Същата я оставих така с идеята, че мога да си я подменя. Не е проблем да бъде подменена, тъй като тук има няколко кабела. Има две винчета, които се развиват. Ето горно и долно. Целият комплект това нещо се сваля и се подменя буксата, но на мен не ми се е занимавало до този момент. Ако решиме, може да намалиме от цената. Всъщност поради тази причина се съгласих и на цената, която договорихме с по-ниска заради буксата, която в момента, това ви казвам на клипчето, я показвам. Мога да се опитам да ви я заменя. Другия вариант е вие да си я смените. Това не трябва да ви притеснява, тъй като ще ви покажа, че тя работи. Но преди да почнем към същинската част, да ви покажа какво ви е необходимо. Ползвам роутер, от който да получи интернет. Ползвам Raspberry Pi, малък микрокомпютър, който замества настолния компютър. Той какво представлява? Една платка с кутийка, има SD карта, на която е качен софтуер, захранващ кабел, два USB кабели, които ще вържат машините, LAN кабел, от който получаваме интернет. Имам готови захранвания, с които съм тествал машината. Какво представлявате? 600 вата, може да ги погледнете. Така, даже ако искате. Не. Така. Сега, да ви покажа връзката с софтуера. Какво представлява? Ползваме чист софтуер на Zeus машините. Значи, направил съм връзка с Raspberry Pi, тъй наречен микрокомпютър. Дал съм вътрешен IP адрес, на който мога да го намеря. Това, което може да видите в момента, че не може да бъде намерен майнер. Сега ще видите. Впоследствие ще ви дам линк, с който може да следите работата на машините. Това е наживо в момента, тъй като в този момент са работили, в момента са изключени. Двата, както виждате, ги няма налични. Тоест в момента те са изключени и не работят. Така, връщаме се отново. Днеска е 7-9. Сега, започваме с същинската част. Взимаме майнерите, за да ви покажем как работят. Да проследите още веднъж, да видите техните серийни номера. Така. Сега, много е важно да обърнете в буксите, да видите, те са 8 пинови, но реално погледнато могат да бъдат вързани с 6 пина, тъй като ще видите 1, 2, 3, 4, 5, 6, долните две са празни. В този случай тук обаче горните две са празни. Това е много важно да знаете, когато имате 6 пинов кабел, така да го вържете, че да не изгорите машината. Тоест в нашия случай се връзват, двете горни остават празни. В този случай се връзват и остават, да ви покажа, остават долните две празни. По същия начин ще направим ето тази връзка с счупената букса, да видите, че всъщност не представлява проблем за работата на машината. Така. Така, може да видите, че
това нещо се връзва без никакъв проблем. Взимаме USB кабелите, включваме ги към машината и към другата. Така, когато те светнат, можете да видите, че те вече са вързани и работят. Включваме тази първата тръгна. Включваме второто захранване. То също тръгна. И веднага идваме на компютъра да видим какво се случва. Трябва да го рефрешнем. Веднага са вързани първата и втората машина, за да тръгнат да работят. Тук има настройки, където може да си сложите в кои полове да работят. Значи спираме машината. След това даваме Save и Restart и тя тръгва да работи. Следващото ще го направим на машина 2. Даваме Stop. Mining Stop. Save и Restart. Mining. Същото. Ето, тук може да видите Pool адреси, Backup Pool, евентуално ако първия пул не работи, веднага да се превключи на друг пул. Вкарвате си необходимите данни и машината тръгва да работи. Отивате на статус, за да може да проследиме работата на машината. Това е първата, това е втората. Това, което виждате вече, веднага започва да дава Accepted, да приема шерове, както и на тази. Това, което ще видите, това е за 5 секунди. Тази стойност не е вярна. Трябва да се гледа ето тази, която е average. В момента ето стига 14 мегахеш. Сега веднага отиваме на този адрес, който беше, за да погледнем какво показва той. Той се рефрешва на всеки 5 секунди или до 10 секунди. Веднага вече може да отчетете и да видите, че вече двете машини работят, тъй като за да стигне максимум хешрейт, който е около 14 мегахеша, е необходимо да минат няколко минути, за да видите тоталния хешрейт, когато ще показва 28, тъй като са две машини. Още веднъж ще се върнем в главното меню на машината. Така, може да погледнете, че вече тя показва, непрекъснато се менят стойностите, но това не трябва да ви притеснява в тази част, тъй като веднага може да погледнем в Live Stats, т.е. в пула, където копаеме, да видите, че това са реалните данни. Както виждате, в момента и двете са буквално еднакви. Още веднъж ще го рефрешнем. Започва да се покачват, връщаме се обратно тук. Общо на всеки 5 до 10 секунди това нещо се сменя. Ще се върнем обратно на другата машина. Момент, превключваме. Така. Ето данните, които показват 13, 12, 11, 12. Тук е същото. 13, 13, 12, 11. Просто трябва да минат около 10 на 15 минути, за да достигне максималния хешрейт. Връщаме се обратно тук да видим какво показва. Така, ето ги, вече са на 27 мегахеша. Отново се връщаме тук. Ето вече започва да достига максималния хешрейт от 14. Тъй като те го дават 13-14, ето вече започва. Както ви казах, това не се гледат. Гледа се average, средното, което ето това. Получаваме Accepted, приети шерове. Извинявайте, грешка. Отиваме на другата машина да я проверим и нея. Както виждате, тя също варира 12, 13, 14 мегахеша. Толкова колкото е казал производителя, толкова колкото трябва да получава. Връщаме се обратно тук да видим какво показва. Както виждате, вече 28 мегахеша вече ги постигнахме. Може да погледнете, че едната машина в момента копае в BetterX, както и другата. Ако се върнем в софтуера, с който управляваме машините, може да погледнете, че адреса е този на BetterX.
там където копае в момента. Още веднъж отиваме на статус да погледнете разликата. Тоест да видите какво представлява целият процес за копане. Общо взето това е цялата процедура. Най-удобно е, ето още веднъж да погледнете, най-удобно е с това въпросно микрокомпютърче, тъй като с него се качва софтуера директно на машините ZEVS и по този начин няма нужда да се налага да инсталирате настолни компютри или нещо от сорта.